Бях по чужбина и тук, и там, но по-хубава родино от теб не знам. Богата си с поля, реки, гори, с глас на птици в ранни зори. Но как да ти издигна в храм, щом лъжата се крие зад срам? Децата ти умни, добри и красиви, далече летят, търсят дни по-щастливи. А тук ще останат, мълчат и тъгуват, защото истината боли, но не викат, не се бунтуват. Годината зла, с ракети, с студ, обраха ни всичко, остана ни труд. И нашите властници с фалшиви усмивки ръкопляскат на помощи, на стоки от Европейски съюз. Но аз не забравям земята ни свята, тя в мен живее, тя пълни ми душата. Вярвам, че пак ще се вдигне народа за истина свята, подкрепян от Бога. Сей правдата с труд и с чест, дори да е трудно, дори да е жест, от шепа останки ще тръгне наново, възкръсва народът, щом вярва отново.